И здравейте хора, аз съм Елематор и днес ще теглим томболата, обаче ме рейднаха, ето го новите хоми. Рейднаха ми, затова томболата ще бъде два фулсета, два фул меча, една браничка Unbreaking 2, Sharpness 3 и Efficiency 5, 3 лега и 15 голден епоки. Да, с мен са Бъдъра и Дайрън. И сега ще теглим томболата. Така, само да вземем адреса. Пропуснаш Стичо ли там? Да, изтича с нас, но той е заглушил. И, Да. значи, победителя ще бъде Fireplay. FireMC. Да видим дали се е сабскрайбнал. Да видим дали се е сабскрайбнал. Да, лайкнал е клипа. И... дали се е сабскрайбнал. Да, сабскрайбнал се, значи Fireplay печели томболата. Аз ще му пиша в Енергода. Дори аз май имам скайпа. Да, ще видим. Не сниш? Не знам, ще го наберем после. Добре, значи Fireplay печели. Това е от нас хора. Чао.